кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Както при всеки православен пост, по време на Богородичният пост, който започва утре, се стремим към възможно по-пълна духовна съсредоточеност и се упражняваме съзнателно в благодетелен живот и добродеяния. В смирение да очакваме чудесата, казва и отец Ангел Кочев от храм Свети Димитър в село Ръждак. Логически е ясно, че когато плътта е смирена, тогава духът е силен. Това църквата е възприела с годините в великите таинства на църквата да се подхожда с подготовка. Имам предвид Свето причастие. Не случайно са наредени тези специални велики пости. Преминахме мимоходом през Петрови, тъй като Великина беше късен и нямаше пост, но сега сме на Богородичния пост, който е от след Великденски и Коледния, от най-осветените пости на Православната църква, тъй като това е почета към Майката, нашия Спасител. Не случайна почет. И аз се радвам, че тая година доживяхме, въпреки изпитанията с пожарите, личните изпитания всеки ден от нас, но когато дойде празника, ние оживяваме, т.е. предпразнично особено, подготвяме се както при всички дейности светски, но особено духовни. Естествено, пред тази голяма Божия благодат на успението на Божията майка, всъщност той е прославата на Майката Божия, но го отчитаем с един кратък двуседмичен пост. Всъщност, понеже постът е радостен, се разрешава олио през всички дни. Пожелание, което желая, в сряда и петък може бъде без олио. Най-строго до края на постите. И с това усърдие, когато заставаме в храма или в частния параклис, естествено, след молитвите към Спасителя, ни отправяме своите ходата с покров, просим на Майката Божия. Тъй като нейна сила, знаем, че както при всяка майка в семейството, тя е надарена да благослава децата си. И затова не трябва да накърняваме родителите, тъй като тяхната сила е благословена от Бога. Разказва се накратко, ще спомена за един англикански монах, много тежко боледувал, но повтарял само една кратка молитвичка към Божията майка. Радвай се, благодатна, Господ е с тебе. Вие знаете, това е известието на Архангел Гаврил към Майката Божия, че ще роди Божия син, да. Години и да стига вече на смъртно легло. Но точно когато вече мисля, че и всички мисли на монастир, че той си отива от този свят, той има откровение, явявам се Майката Божия, казва, чедо, заради твоите непрестанни молитви към мене, аз се дарявам още 30 години на годините. И така, че става чудо, той го разправя на монаси и става чудото. И аз пожелавам такива чудеса малки, да ги усещаме всеки ден и с този неслучайен воз да го отчетем с сила, с мъдрост, с благодат, с желание. И тогава става, идва награда. Пожелавам такава награда на всички. По строгостта на въздържанието от храна, Богородичният пост е по-лек от Великия пост. Най-строг е постът в дните понеделник, сряда и петък. В тези дни църквата препоръчва консумация само на сурови плодове и продукти. Във вторник и четвъртък – варени, без олио, а в събота и неделя може да се приема храна с растително масло и вино. На Преображение Господне се разрешава риба. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.